Дами и господа, този поздрав е специално направен за Милен манекена от неговите родители Младен и Андриана с пожелание да е жив и здрав и благословен се така напред и нагоре. От Ихтиман най-барешкия Анди Бари, България. За най-добрите от Ихтиман, за Милен манекена. За най-големия, за Милен манекена. Хайде, брат ми Милен, вала, баба Рудан, о Ихтиман, Яша баба Милен манекена. От Ихтиман, о Милен манекена, вали гарми на Милен манекена. Пак му върви в Ихтиман, той е човека, канадикет от баба Милене. Душманел му даре. О, Милен манекена, най-големия, о най-баро Андо Ихтиман. Милен манекена. За мен постигнал всичко, Има къща, палат и най-добрите родители. Вали гарми на Милен манекена, пак му върви. о Милен манекена. Пенело шунен душман, наше перавена, мен сиям думоджи думесте. О, Милен манекена си машина, ода си легендата на България. О, Милен манекена. о баре думу, как баре вилеско, е Милен патрона от Ихтиман. Вали гарми на Милен манекена, пак му върви. Нешунено Милен манекена. О, патрони, О тарикати, о Зорало, о Барвало, еле о Баро, а гале о Савритечане, ме фамилия наше пераве на мен. Вали гарми на Милен манекена, пак му върви. о Милен манекена. Пенело шунен душман, наше пераве ман. О Милен манекена си машина, о да си легендата на България. Милен патрона, О баре думу, как баре вилешко, Милен манекена от Ихтиман.